Преди да започнем с уплътнение на прозорци, първото нещо, което трябва да направим е да ги ремонтираме добре, за да се уплътняват плътно. Това ще доведе до спестяване на уплътнение. Сега ще покажем различни проблеми, които се получават при неправилното съхраняване на прозорците и какви проблеми са, как могат те да бъдат отстранени. Тук се вижда измятане на прозорец и прозореца не може да се затваря поради напластяване на боя и други причини, и затова ще го ремонтираме, за да може да влиза плътно. Иначе вижте каква голяма разлика, трябва да се попълни с уплътнение, за да няма така необходимост толкова много уплътнение. Ние просто ще рендосаме тук, ще покажем по какъв начин, за да може той да влиза плътно. Много често проблема с измятането на прозорците се дължи на напластяването на боя. И тук ще покажем как преди да се рендоса с ренде или други специални инструменти, трябва да се отнеме боята. Боята може да се отнеме по няколко начина. С пистолет за горещ въздух или с пила с дърво, ако нямате такива инструменти, или шкурка също може да се използва. С пилата също може да се отнема директно част от дървесината, където се е получило измятането или където е нужно да се намали. Принципно се работи върху прозореца, а не върху касата. За да пасне прозореца, трябва да се отнеме част от дървесината. Това също може да стане с пилата, както казах. Това махане на боята се прави, за да не се нарани рендето, което от боята. Затова боята трябва да се махне предварително. Важно е да се махне напластяването. Отдолу остава основата на боята, но тя не е толкова проблемна, ето как се вижда, но тя не е толкова проблемна за рендето. При пистолетите се работи, трябва да има наклон, при който се работи. Много е важно, когато сме на горещен пистолета, да се включи на охладяване или ако няма охлаждане на пистолета, да се поставя внимателно в това положение, защото ако се удари, релта навътре е нагорещен и може да се скъса. Затова трябва да се внимава, ако се иска да се запази пистолета здрав дълго време. Сега може с шкурка допълнително да махнем основата на боята. След като сме махнали основата, можем вече да рендосаме тая част, която фактически е проблематична. След като сме отнели боята, е добре след това да се грундира тая част на основата и пак да се боили, да остане да засъхне. Ремонтиран прозореца може да се затвори вече плътно. По този начин необходимото уплътнение сега е много по-малко. Друг често срещан проблем е това трудно затваряне. Това пак се получава от напластяване на боя и причината за него е, че има натрупване на боя по този ръб, което при затварянето създава пречка да се затвори плътно. По същия начин трябва този ръб, боята тук на този ръб да се отнеме или с пистолет, или ако е нужно леко дори с пила да се рендоса. И след което ще е възможно да се затваря нормално прозореца, без да има напрежение, тъй като напреженията рано или късно водят до измятане на дограмата, ремонта на който проблем вече е много по-труден и изисква професионална намеса. Съществува голямо разнообразие на крепежни елементи за ремонт, които фактически трябва да фиксират плътно прозореца към рамката, като те основно се делят на райбери и сюрмета.
райберите, това са най-прости винтови райбери, като аз препоръчвам употребата на стоманизирани пред тия, които са месингови, тъй като тези са по-меки и се изкривяват. Винтовите райбери са по-издържливи като качество от другите видове райбери, така наречените класически райбери. Тъй като тези райбери с времето този винт охлабва и фактически се получава един луфт. Тук се вижда този същия проблем. Тук отново има някакъв проблем с затварянето. И много е важно употребата на правилни райбери. Тук в случай е употребен много малък райбер. Той трябва да е по-голям, но ако е по-голям не може да влезе и да се завърти. Затова в такива случаи се употребяват такива райбери. В случай обаче, понеже не може да се оплътни, тук няма да може да е размера. И затова най-добре в такъв случай да се използват така наречените сюрмета, които се поставят по такъв начин. И долу се слага скоба, където ограничава.